Повечето от нас се хващат в капана да бъдат перфектни. Опитваме се да живеем перфектен живот, в който никога не правим грешки, защото се страхуваме да бъдем наказани, да бъдем отхвърлени заради тях. Също когато бяхме деца, когато правихме грешки, всички ни наказваха. И това ни остана за цял живот. Остана ни чувството, че е неприемливо да грешим. Сега, за да живеем перфектен живот, в който всички ни харесват, без страх, без вина, без болка и провали, трябва да живеем кротко, да подражаваме на останалите и да правим това, което обществото смята за редно. Така със сигурност няма да сгрешим. Никой няма да ни критикува, никой няма да ни отхвърля и да ни мисли за луди. Просто трябва да се слеем с обществото, да станем част от него и да правим това, което всички правят. Толкова е лесно. И ние го правим несъзнателно на автопилот. Гледаме това, което правят другите около нас и просто копираме. Дори не се изисква усилие, нали? Сега помисли. Колко точно от хората, с които си заобиколени, от които те е страх да получиш критики и да бъдеш отхвърлен, са успели в живота? Колко от тях са осъществили мечтите си или се борят за тях? Колко? Ако намерите поне един такъв човек, то той със сигурност ще е различен. Ще се откроява с нещо и най-вероятно няма да е особено разбиран от обществото. Ако го попитате най-обикновен въпрос с какво се занимава, отговорът му определено ще ви се стори странен, ще ви се стори откачен. Защото това са мечтите, откачени и неосъществими за повечето хора. Но защо? Защо тези хора не вярват? Защото ги е страх. Страх ги е да действат и умело прикриват страха с думите "това е невъзможно". А това служи като спирачка за всичко. Защото животът ни никога няма да е перфектен. Ако искаш да действаш, ако искаш да вървиш напред и да следваш мечтите си, ти ще правиш грешки. Ти ще се проваляш. Хората, които са направили света, в който живеем, които са ни дали технологии, музика, храна и изобилие, това са хора като теб и мен. Хора, които са имали мечти. Те са се научили да действат, преодолели са страха и не отдават особено внимание на това какво може да стане, какво може да се обърка. Не, те просто действат и се фокусират на ползите от това, което правят. Какво ще стане, ако не харесаш това видео? Ако не харесаш мен или начина, по който говоря? Все пак това ми е третото видео и нямам много опит. Трябва ли за това да се откажа? Ако никога не си ходил на състезание по брейк, няма как да си перфектен. Няма как да не правиш грешки. Трябва ли това да те спре? Трябва ли да се откажеш от мечтата да имаш красиво и здраво тяло, заради притеснението, че ще се излагаш пред другите, когато отидеш да тренираш, защото в началото си слаб и не можеш? Трябва ли да се откажеш от рисуването, защото всички ти казват, че няма хляб в това, че ще се пропилееш живота? Трябва ли да се откажеш заради страха, че ще се провалиш? Не, не трябва. Един път печелиш, друг път се учиш. Всеки провал, всяка грешка те учат. Добиваш нови умения, идват ти нови идеи, грешка след грешка ти ставаш по-добър. И единственият начин да станеш по-добър и по-добър е да грешиш отново и отново. Затова не се страхувай от грешките си, не се страхувай да опитваш, защото можеш да сгрешиш. Виж, страхът е просто чувство, той не е реален, мозъка се самозаблуждава, защото това е естествен инстинкт за самосъхранение. И единственият начин да преодолееш този инстинкт, единственият начин да преодолееш страха от провала и да направиш крачка напред е да вярваш в себе си. Но има и по-голяма сила от това да вярваш в себе си. И това е да знаеш, че някой друг вярва в теб. Защото когато си долу, когато си сам, когато е трудно, когато си на ръба да се откажеш, е достатъчно само един единствен път да чуеш думите "аз вярвам в теб". Ти можеш да го направиш. И това ти идва като мълния. Тогава нямаш право да се откажеш. И не трябва. Защото това е твой живот. Това е твоята мечта. Затова съм тук и стоя пред теб в момента. За да ти кажа, че аз вярвам в теб. Защото знам какво е да имаш мечта. Знам какво означава да я преследваш и да вярваш с нея с цялото си сърце. Знам какво значи да се бориш за нея, въпреки че никой не ти вярва, въпреки че всички мислят, че е безмислено. И ми се иска да ти кажа, че е лесно, че няма да те боли, че няма да изпитваш лишения, че хората ще ти помагат и подкрепят. Иска ми се да ти кажа, че пътя, по който ще поемеш, е кратък, че успехът идва бързо и внезапно като от лотария. Иска ми се да ти кажа всички тези неща, но не мога. Защото знам какво означава да се бориш, знам какво означава да дадеш всичко от себе си и да вървиш напред на всяка цена. Знам цената на това да преследваш мечтите си, знам какво означава да се провалиш и знам колко коства да се изправиш и да продължиш. Но знам също и какво е чувството да я постигнеш, мечтата, която никой не вярваше, че е възможна, в която никой не виждаше смисъл. Знам какво е чувството да си горе и да кажеш "да, беше невъзможно, но аз го направих". И в това е целият смисъл. А сега в това, което виждам смисъл, си ти. И наистина вярвам. Вярвам в теб, защото знам, че твоите мечти са възможни.